И така, скъпи приятели, добър вечер за трети път. Надявам се, не е прекалено късно. Ще изчакам да се включат някои, включително и дежурни от НСО, не само от ДАНС. Все още няма никой на линия. Ето, един човек вече има. Така, няколко души вече, включително и, както казах, колегата от ДАНС и колегата от НСО. Лично по поръчение на госпожа Радева, Деси Радева, която прошепна в ухото другото, не това, което има спиралка с микрофонче, не с микрофонче, а с говорителче, в другото ушенце на гарда от НСО му прошепна. Посочвах им с поглед, с много нежен поглед, игрив и закачлив, който аз улових и отвърнах със също така дяволито усмихване и е такова повдигане на вежди. Приятели, извън шегата, искам да ви обобща какво точно според мен се случи и защо зададох този въпрос на господин президента, на Радев. Той наложи, както знаете, радиомълчание. Призова за радиомълчание, това е термин, военен термин, най-общо казано. Контекста, в който наложи радиомълчанието, е да не коментираме сделката за Грипен. Тоест, да не коментираме неговата продължаваща намеса в тази сделка. И сега ще ви обясня какво лично мен ме притеснява в цялата тази схема. Първото нещо, което е изключително важно да се знае за тази сделка, е, че тя се осъществява. Обърнете внимание, ще отворя една скоба. Аз не говоря като пилот. Аз не съм пилот, не знам как се кара самолет. Единственото превозно средство, което мога да карам с мотор, това е лек автомобил и безмоторно колело. Опитвал съм се да карам скейтборд, уиндсърф, само кайтсърф много ми харесва, но така или иначе вече сме в тази част от живота, в която екстремните спортове трябва човек да ги практикува внимателно. Та, както казах и в опита ми да разговарям с президента. Благодаря за това, че ми даде едно доста обширно интервю на практика, в което той стовари вината върху предходното правителство Борисов 2. Аз малко сбърках. По някакъв начин бях останал с заблуждение, че Радев е след Орешарски, но всъщност Радев идва след Борисов 2, назначава служебното си правителство и на практика след това служебно правителство идва Борисов 3. Та, да се върнем на темата. Още тогава, по време на неговото служебно правителство, Радев, през тази експертна комисия, за която той говори, поставя такива изисквания на основните играчи в предстояща сделка, производителите на F-16, американския сенат, които одобряват тези сделки, Eurofighter и Gripen, им поставя условия, което на практика е неизпълнимо за двама от играчите. Неговото служебно правителство, на което той назначава, пише програмата, назначава министрите и така нататък и може на практика. Това е периода, в който държавата е де-факто президентска република. Периода между изборите, когато има служебно правителство. Тогава президента управлява тази държава през своето служебно правителство. Та служебното правителство на Радев постави такива условия, при които на практика отпаднаха F-16 и Eurofighter. Остана само единствено Gripen. Те успяха да отговорят в рамките на поставения от тази експертна комисия под негово ръководство там срок, нали, да отговорят на някакви запитвания. За съжаление, тази информация не е публична. Дори да по някакъв начин да може да стане публична, българските медии предпочитат с него да си говорят на чашка вино, да летат с Спартан или там с който летат насам натам. И на Борисов му пипаха мускулите, а пък на Радев му пипат висотомера, предполагам, на самолета, с който лети, или нещо от рода. Та, да се върнем отново на темата за Грипен. Защо го попитах дали той има информация, дали на него му е предлаган, на върха на езика ми е винаги тази лоша думичка рушвет, но не става дума за рушвет, става дума за комисионна. Дали му е предлагана комисионна на него или на него служител. Затова той да говори, да лобира, открито да лобира за Грипен. Нещо много просто. Грипен, нали, ще кажат, предлагат ниска цена. Това е така, но обърнете внимание, Грипен се продава през фонд, който гарантира сделката.
този смисъл фонда може да мърда с цените нагоре-надолу и тези 500 милиона, мисля, че за които става дума, са напълно възможни да бъдат, как да го кажа, поети като буфер от правителството. В този смисъл напълно възможно да бъдат калкулирани едни комисионни, там 1, 5, 10 милиона, колкото преценят, нали, че са необходими да бъдат раздадени, за да може на най-високо ниво в България да се лобира именно за Грипен. Друго важно условие. При сделка, примерно за F-16, тогава сделката е така наречената G2G, Government to Government сделка. Разбира се, предвид на блъсканицата, предвид на това, че гардовете от НСО го подръпваха, Деси го подръпваше за ръката, един там, може би посланника, не го разпознах, му нашепваше, нали, че аз излъчвам на живо, разбира се, че ще излъчвам на живо. Какво означава, ако не бях излъчвал на живо? Може би щяха се опитат да ми вземат записа ли? Какво означава изобщо това подмятане на някакъв там протоколчик, който шепне на президента в ухото, нали, той излъчва на живо? Ако не бях излъчвал на живо, какво, нямаше да излезе от посолство? Подобно на журналиста, който не излезе от посолство на Саудитска Арабия в Турция. Това за мен е изключително интересен феномен. Това отношение на властта към хората, които се опитват, било то под формата на някаква гражданска журналистика, професионална журналистика или дори под формата на запитване, заявление за обществено, как се казва, за достъп до обществена информация, да получат информация и да упражнят граждански контрол върху политическия елит, върху управлението, върху държавното и местното управление. Та, да се върнем на въпроса, надявам се, че се чуваме между другото, но след като никой не е изкоментирал нищо, приемам, че се чуваме отлично, да, виждам, вече има 50-тина, малко повече от 50 души ми излиза информация, че гледат. Та, сделката за F-16, например, тя би била сделка между двете правителства, българското и американско, G2G, както казах. Докато с грипените не е точно така. Там има фонд, както казах, който гарантира сделката. Тя ще е G2F. И тогава е възможно да бъдат предлагани комисионни. Предлагането на комисионна все още не е корупция, но предлагането на комисионна е лобиране. И затова зададох на президента този въпрос. Дали на него служител са му предлагали комисионни, той по този начин да, на практика да, как се казва, да бламира преговорите за закупуване на F-16. Изваждам от това уравнение, разбира се, разговорите, професионалните разговори за авиониката, за разпознаването чуж свой враг, свой и така нататък. Изваждам от уравнението дори факта, това за което той се опита да иронизира, и президента Радев се опита да иронизира, че аз, очевидно вие сте летял, нали, той така каза. Истината е, че F-16 не е тестван, не е участвал във военни действия. И един друг много важен въпрос, който не остана време да му задам, това е, че страната производител на Грипен е неутрална страна. Лично аз от много време се опитвам да намеря политически отговор на въпроса какво би станало в условия на война, защото целта на тези изтребители те са военни машини. Ако се случи нещо, не дай си Боже, военен конфликт, и ние трябва да воюваме, България трябва да воюва и да използва тези бойни самолети Грипен. Какво би станало тогава с страната производител, която е неутрална страна, дали тя ще поддържа самолетите, дали ще ги ремонтира, доставя въоръжение или там, което е необходимо, в условията на война, по причина, че тя е неутрална страна. И другото нещо, не бива да забравяме също така, че F-16, поне това е, което е информацията от медиите, идва с въоръжението. Докато, ако купим Грипен, да, не е участвал, получавам съобщения на лични, Грипен не е участвал във война, точно и аз това казвам. Това разказвам до сега. Грипен не е участвал във война. Той не е тестван в реални военни действия, условия. Та, какво ще стане, ако ние купим Грипен? Тогава ние ще влезем в чакащата листа, за да ни го въоръжат отново американците. Дали това няма да оскъпи цялата процедура отново? Ето целият този контекст, на мен лично ми се струва, че отсъства от разговора на българските медии по въпроса за бойния самолет, по-скоро бойните самолети, които би трябвало да бъдат купени от България. Какво направи Радев, отговаряйки на моите въпроси? Независимо от моята грешка да объркам второто правителство на Борисов с Орешарски, неволно стана. И бех напрегнат, жега, блъскаха му от всякъде, камери. Това, което е интересно в случая, е, че той стовари вината както на Борисов 2, така и на Борисов 3. На двете правителства на Борисов.
предходното и това, което е в момента след неговия служебен кабинет. Радев каза, по памет цитирам, разбира се, че той изпълнява експертната комисия, неговия служебен кабинет, изпълняват условията, които е поставило правителството на Борисов. И сега ще ни бъде интересно да видим дали тази тема ще бъде подхваната от българските медии, дали те по някакъв начин ще се опитат да попитат Борисов, дали той наистина е поставил тези условия, защото моето впечатление е, че Ненчев е министър, военния министър Ненчев, който беше по времето на Борисов II, втория мандат на Борисов. По-скоро в момента има проблеми с прокуратурата, именно защото не лобираше за грипените, а беше категоричен, поне това с което имам като спомен от неговите медийни изяви и така нататък, по отношение на американските изтребители F-16. Ще повторя отново. Ако ние купим грипен, ние минаваме в наопашката и започваме да чакаме за американско въоръжение за тези грипен. Махана от уравнението разговора, както казах, за авиониката, за разпознаването, нали, чуш свой и така нататък. Това са разговори, които предпочитам да ги водят експерти, нали, тъй като аз самия нямам достатъчно обща култура да го кажем по въпроса. Но точно това нещо за мен беше изключително важно и затова реших, че ще жертвам една вечер от престоя си тук, за да отида и да разговарям с президента по този много важен, лично аз смятам, за всички ни въпроси. Тъй като, ако Радев използва първо, нека да видим факта, дали наистина той е поканен от английската кралица. Аз не съм видял никъде официално съобщение, покана. Ако има такава, моля ви в коментар под това видео, нали, напишете, за да прочета кога наистина излезла официална информация в Великобритания, че английската кралица кани президента Радев. По-скоро ми се струва, че обратното. Ние сме направили всичко възможно той да отиде там. От ние нямам предвид аз и вие, а имам предвид администрацията на българското посолство в Обединеното кралство, за да може деси президента, нали, да се снимат, да се покажат, да се видят, да се чукнат на почашка вина, нали, с българската общност в Лондон и да почитат един голям външно-политически успех на президента. Това лицемерие на мен не ми допада. От една страна е голям успех, че ние сме партньори, че, нали, отношенията, какво каза там посланника, не си спомням, грандиозен успех, продължение на грандиозните успехи, нали? От друга страна обаче президента открито застава на страната на сделка, говоря за евентуалната покупка на грипените, която по-скоро няма да е в унисон с партньорските отношения с страните от НАТО и партньорски отношения с страните от Европейския съюз. Така ми се струва и по тази причина, приятели, както казах, реших, че е добре да отделя 2-3 часа от личното си време, за да направя този контракоментар за вас. Предишните два с президента и с Русанов, мисля, че беше. Ги изгледайте, има ги на стената ми. Една изключително важна тема, която ще чакам възможност да разговарям с президента и по нея, това е какво мисли той по въпроса за тези предложения, тази петиция, която въпреки всичко му беше връчена, която де-факто означава президентска република. Дали той подкрепя това нещо? Дали тази петиция е в унисон с неговите идеи за, или поне приписваните му в медии идеи за партия Един на България, по подобие на партия Един на Русия, по подобие на партия Единствена Македония, Един на Македония, преведено на български, на западно-македонски. И така, това беше всичко от мен, скъпи приятели. Благодаря ви, че изслушахте и този контракоментар. Ако смятате, че тези неща са важни, споделяйте това видео, другите видеа отдолу, по-надолу в моя профил, разговор ми с Радев в края на събитието в посолството и разговор ми с Русанов, един от метежниците, които трябваше да направят държавен преврат, казвам го иронично, на 16 септември тази година, преди около месец. Това беше всичко. Чао за сега. Оставаме заедно, не се разделяме, до следващия контракоментар. Мога ли да ви задам един? Да.
един геополитически въпрос мога ли да ви задам? Господин президент, един геополитически въпрос мога ли да ви задам? За грипените. Има ли информация, вие имате ли информация да я предлагам, как се казва, комисионна за грипен да се лобира по този начин срещу F-16? На кого да я предлагам? На някой български, достатъчно високо поставен служител, така че информация да стигне до вас. Нямам информация нито за грипен, нито за другите участници. Защото аз това, което знам от медиите, разбира се, е, че условието, което е поставено, едно писмо, което изпрати вашето служебно правителство, с отговор, с искане за отговор до една седмица, то на практика беше неизпълнимо и за F-16, и за Eurofighter, и единствено грипен успяха да отговорят в поставения срок от вашето служебно правителство. Това е, за мен лично е съмнителен факт. Как ще го коментирате? Не мога да ви разбера въпрос. Казвам ясно, вашето служебно правителство изпрати писмо, изискване да отговорят за едноседмичен срок, на който не можаха да отговорят F-16, американската сената, не можаха да отговорят и Eurofighter, единствено грипен отговориха в срок, което предполага, че още от времето на служебното правителство някой работи за интереса на грипен. Сега мога да ви кажа следното. Да. Аз ви питам не като нали, пилот, като политически въпрос. Трябва да познавате много добре процеса, за да говорите каквото е по него. Има две части. Да. Първо, момент. Първо, много е важно да се изпълняват така нареченият проект за инвестиционен разход и всички решения и на парламента, и на правителството, които бяха взети още 2016. Добре. Това, което работи служебното правителство, не е работило служебното правителство. Разбира ви. Работи експертната група, която беше определена като процедура от предишното правителство на Бойко Борисов. Така че, дословно са се изпълнявали всички тези изисквания. И още едно нещо важно, да, което трябва да се разбира. Тази междуведомствена работна група, да, която определи и класира всички участници по методика, утвърдена от предишното правителство, тя само ги класира. Тя не взема решение. Решението се взема от правителството. И правителството на господин Герджик. Какъв Орешарски? Да, извинявайте, предишно, да. Правителството на господин Герджик остави това решение да го вземе следващото правителство, което спечели изборите. Бойко Борисов 3. Така е редно. Такива указания бях дал и съм говорил и с премиера Борисов, и с тогавашния премиер Герджиков да се срещнат и много добре да разберат, че правителството на премиера Борисов ще решава този въпрос. Вие видяхте как го реши. Добре. Всичко отиде. Благодаря ви. Благодаря ви. Правете разлика между експертиза и политическо решение. А за това ви казах, че въпросът ми е политически. Да. Беше оставено на следващото правителство, спечелило избори. Тъй като грипа не е тестван във военни условия... Не, не съм летял. Това е информация публична.